показвам следващото поредно сметище тук в района. Пак край същия път, за който говорих преди малко. Виждате, хората идват сред поляни, сред гори и схвърлят каквото те си решат. И никой не им държи сметка. Тук виждаме, това най-вероятно е стара земна маса, която е изхвърлена тук. Нататък виждате, продължава. Понеже е доста кално, малко ми е трудно да се придвижа. Виждате тук за какво става въпрос. И може би, ако продължа нататък, сигурно ще има и още, но до тук спирам.